приятели. Аз съм Виктория и днес съм си поканила на гости Йоана... една много добра влогърка. Йоана от Йонито влог. От Йонито влог, да, ако сте чули. Надявам се клипът да ви хареса. Долу ще напиша пак нейният канал. Няма да е линк, защото още не знам как се слага. Това е първото ми обработено видео, затова съм много щастлива. И сме решили за първото такова нещо да снимаме заедно и да направим истина или лъжа. А това всъщност е... Когато една от двете казва две лъжи и една истина, а другата от нас трябва да познае истината, ако не познае, трябва другия да я предизвика. И нека да започваме. Като наш гост ще кажем Йони първо да го направи. Да, нека да започваме. Ако ни остане време, всъщност да кажа, всяка от нас ще има по три, защото е малко по-трудна тази игра. Но следващата игра, ако ни остане време, е странна, но е хубава. С вода и сме навън, което е яко. Още не съм я питала дали иска, обаче с вода. Гълтаме глътка и другия трябва да се опита да го разсмее за една минута. И ако не успее, има точка. Ако успее, т.е. трябва да я изплюе, ако много го разсмеят. Ако не го изплюе, има точка. А ако го изплюе, другия има точка. Играем до 10 точки, а в тази игра играем до 3 точки. Добре, нека да започваме. Че е първа с водата в устата, съгласи се, ако остане време само, че имаме 11 минути и половина, някъде там, и 24 секунди, нека да започваме, давай, Йони! Първо, като малка съм сияла с полите, второ, като малка съм си постригла косата, ето така, ама нагоре, трето, сестра ми е на 24. О, чакай, са сестра ти беше... Не, сестра ти е на 26. Казвай, кое е истината? Постригала си се косата. Да. Една точка. Това го знам. Ти си ми го казвал. Добре, сега съм аз. Така, първо, като малка съм яла цветята на листата. Като малка... Листата на цветята, не цветята на листата. Да, листата на цветята, ако съм се объркала. Като малка... Един гълъб се беше заврял в храстите и излезнал там и скочи. Не знаех, че гълъбите могат да скачат толкова високо. И обичат храстите. Вау. Добре. Като малка съм учила в детската градина българче и като малка точно на 3.30 в този ден съм щупила очилата на мама. Кое е вярно? Според мен вярното това са очилата. Не, грешен отговор. Вярното всъщност е, че съм била в детската градина българче. Да. Мислих, че беше... Добре, няма значение. Сега съм аз. Да, сега трябва да я предизвикам. Понеже в първото... Тоест в първото и в... Не, сега тя не позна. Затова аз трябва да я предизвикам. Да. Ще я предизвикам... Да... Чакайте да помисля. Да гушне дървото. Сериозно, много лесно. Ето я, Йони! Ама за 10 секунди. Едно. Силно трябва да е. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, това съм отбил шанс. Супер! Yeah! И така, значи, сега съм аз. Вярното е, че... Добре, сега ще кажа друго. Не това, което тръгнах да казвам. Добре. Значи, сестра ми има рожден ден на 24 ноември. Второ, някога съм пробвала цигара. Трето.
И третото е, че съм яла котешка храна. Ами аз залавям на... Puedo despacito, deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Добре, както казах, трябва. Ами, да, добре. Залавям на, че си пробвала цигара. Не, не съм никога. Аз съм. Защото всички мислиха, че не мога. И мен ме хвана яд, въпреки че никога няма да пуша. И го направих и почнах да кашля много силно. Така че не пробвайте. Препоръчвам ви го. Добре, това е хубаво, но сега трябва да ме предизвикаш. Добре, ще се върнем, когато е готова. Сега ще я предизвикам да си... Тя както го прави, този... да си вдигне крака колкото може. Колкото може. Тя. Да се изложи пред камерата. Е, колкото можеш наистина. Добре. Ето я. Вижте я, вижте я. Стига, снимай крака. Чакайте, чакайте с плъс. Чакайте само, спри за малко. Така? Да. Да. Тай обикновено си може така. Въпреки че спла. Готова. Аз съм аз. Добре, ще се върна, когато съм готова. Та сега, първото е, че... Чукайте, аз го забравя. Любимата ми марка за обувки е Nike. Да, второто е, че любимият ми цвят е лилаво и третото пак го забравих. Че много обичам чия. Добре. Аз... Според мен, вярното е лилаво. Че цветът е лилаво. Вярно? Е, как познавам? Мисля, че си ми казвала, който любимия цвет. Не помня. Добре. Но между другото, никога не съм опитвала чия. Аз съм. Много вкусна. Ооо, ще си взема. Много искам, защото знам, че е здравословно. Пък сега се опитвам да имам по-здравословен начин на живот. Сега и сега последното нейно и после... Няма. И след това почваме другото предизвикателство. Да. Добре... Не, всъщност няма да го почнем в този клип. Ще снимаме два клипа в този ден. Да знаете. Ще урова. Първото е, че моят телефон е Lenovo. Второто е, че... любимия ми цвят е морско синьо. Третото е, че... че моята най-добра приятелка е Ана Мария. Кое мислиш, че е вярно? Мисля, че е вярно това за... Чакай, я пък ми ги повтори. Да, любимият ти цвят е морско-зелено. Не, аз бях казала морско-синьо. Да, не ти е това. Ти беше казала морско-зелено. Не, морско-синьо. Добре, що ме морско синьо не е това. Я пак ми ги повтори. Че телефона ми е Lenovo, че морско синьо и че това ми е най-добра приятелка Ана Мария. Първото. Да. Браво! Йее! Значи ти е Lenovo бил телефона, познала съм. Да. Добре. Това беше от нас, хора. Надявам се клипът да ви е харесал. Ако е така, разбира се, можете да го одобрите под формата на палче нагоре. И се абонирайте за каналът ми. Ако, разбира се, дайте палче нагоре, разбира се, ако ви било интересно или поне малко забавно. Дайте палче нагоре тогава. В този случай абонирайте се за каналът ми за още такива и разнообразни видеа. Вече ще бъдат ремонтирани, т.е. обработени. Това беше от нас. Чао! Чао!